Университетът е на хората! Университетът не е затвор! Давайте, другата врата! Университетът не е затвор! Добре, но тук стигна. Университетът не е затвор! Университетът не е затвор! Бандити! Университетът не е затвор! Защо се криете? Какво се криете? От какво се криете? От какво се криете? Това не е затвор! Това не е затвор! Това не е затвор! Излез да ти кажа! Излез да ти кажа! Ленко иска и дискусия с тях да отворим. Те се крият. Това се страхувате! С какво право някой решава, че ще бил университет? Превърнаха университета в затвор! Какво право вие решавате, че окупирате Софийския университет? Кой сте вие? Надзиратели ли сте на затвора? Какво сте? Че не изразяват. Кои сте вие? Излезте, говорете с хората! Какво ви е страх? Искаме политическите педофили да напуснат Софийския университет. Без значение дали са студенти или не, те имат право да протестират, но не е тук мястото, затова нека да запазим добрия тон. Колеги, ще прочета още веднъж това, което прочетох отпред, тъй като предполагам, че те не са го чули. Днес ставаме свидетели как скрити зад свещеното за демокрация право на всеки да изразява своята позиция, включително и чрез протест, се нарушават правата на всички нас. Категорично не приемаме арогантното поведение на млада група хора, които с кресливите си акции се опитват да прикрият липсата на съмишленици и да натрапват пред обществото тези, които са им подсказани от активисти на партии, които българските граждани оставиха в опозиция или извън парламент.